най-лесните, нито най-богатите, нито най-надарените. Те са онези, които се тревожат за нас. Грижат се за нас, които са винаги с нас. Помислете за момент, вие в кой списък сте? Соломон е казал, грижата за излишното често се съчетава с загуба на необходимото. Сега за вас клавирно дуло, Йоанна Делимаркова и Николай Димитров. Славянски танц. Нещо, от което често имаме нужда и никога не е част от излишното. Приятно слушане!
предизвикателство, посрещни го. Животът е дар, приеми го. Животът е приключение, осъществи го. Животът е мъка, надмогния. Животът е дълг, изпълни го. Животът е игра, изиграй я. Животът е таинство, открий го. Животът е песен, изпей я. Животът е възможност, използвай я. Животът е пътешествие, завърши го. Животът е обещание, спази го. Животът е любов, открий я. Животът е красота, възхвали я. Животът е истина, осъзнай я. Животът е битка, приеми я. Това е живота, а кои са неговите ценности, ще видите в изпълнението на сцените на децата от Основно училище Христо Смирненски. Тук се родих, тук ще умра, на мен ще пее песни. 4 свещички греели и гонили студа и мрака от една бедна стая. Първата казала: Аз съм свободата. Хората забравиха моята цена и затова вече няма смисъл да горя. Пламъкът на свободата трепнал и угаснал. Втората казала: Аз съм вярата. Хората вече не вярват в нищо, затова вече не намирам смисъл да горя. Пламъкът на вярата затрепнал и угаснал. Третата свещичка казала: Аз съм любовта. Нямам сили повече да горя. Хората отдавна забравиха за мен и не вярват повече. Затова няма смисъл да горя. Тя също престанала да гори. Едно премръзнало детенце влязло в стаята и видяло, че трите свещички са угаснали. О, защо не ме топлите и не ми светите вече? Зъзнищото от студ дете и изплашено от полумрака се разплакало. Тогава се обадила четвъртата свещичка. Не плачи, мило дете. Докато аз все още горя, ще можем да запалим останалите свещички, защото аз съм надеждата. С блеснали очички, детето взело свещичките, свещичката на надеждата и запалило отново пламъкът на останалите три. Пламъкът на надеждата трябва да бъде винаги с нас. Само така ще можем да запазим свободата, вярата и любовта за вечни времена. Колкото повече, толкова повече. Меч Пук. Колкото повече песни, толкова повече шоу. Представям ви отново Вера Пуйкова и песента на Купон. Вкъщи всеки ден засипват само мен с хлоп задачи, дори чак до зори. Уроците чети, леко да оправи, а английски аз си учи. Ала не мога аз да бъда вечно час, искам малко свобода. За купон до сутринта, почвам да мечтая на мига. Хайде ела с мен ти на купон, ще има танци безброй и веселба. Времето сяда
в танца весел мен се завърти. Красиво е наргиля, бъде сами. Всички киши пик забрави. Угодващо тече, усмихва се момче. Смет се пей и не ви спи. Брой до 3, фокус почи. Нека завъртим се аз и ти. Хайде ела с мене ти на купон, ще има танци и веселба. Времето сякаш като шарен балон, отида бързо танцувай с мен сега. Хайде ела с мене ти на купон, ще има танци безброй и веселба. Времето сякаш като шарен балон, отида бързо танцувай с мен сега. Хайде ела с мене ти на купон, ще има танци безброй и веселба. Времето сякаш като шарен балон, отида бързо танцувай с мен сега. Хайде ела с мене ти на купон, ще има танци безброй и веселба. Времето сякаш като шарен балон, отида бързо танцувай с мен сега. Благодаря. Аз съм от Ломака, но не от една българска мечта, а от една българска илюзия. Българската илюзия, че с кръвта и храбростта си можем да изкупим глупостта на властите си. 200 000 мъже оставиха костите си, за да сбъднат илюзиите им. Но тук на Балканите не сбъдваме мечтите си, ами си ги давим. Давим си ги в кръв. И само който види, че тая кръв знае, че годините няма значение и държавите нямат значение. Човеците са важни. Когато легнеш у окопа, всички на легло ги ядат въшките, и сърбите, и българите, и шиптарите, турците, и евреите и тех. Няма Рамазан, няма Шабат. За въшките все курбан, все байрам. Той ще рече, кръвта е една и съща. Нема важно на кой се Бог кланяш. Бог не е нито Аллах, нито Христос. Моят Бог се казва Йована. Йована, дето душата ми разпъна. Тя ми е разпятие и покаяние и Бог. Само тя ми остана. Едни викат, че се казва не Йована, а Македония. Други викат, че името е било Европа. Трети на голям параход я видели, там пък се казвала Америка. Ама за мен си е Йована. Вечер като седна край огъня и се на нея говоря. И така е дома. Ех, Ивано Иванки. И аз те дома чекам дома да ми дойдеш, а ти не довагяш дошъл сърце мое, Йовано. Човекът, който ще излезе да изпее песен, няма да пее за Йована, обратно на очакванията ви. Скромността е за тези, които нямат други качества. Следващият изпълнител не бива да е скромен, защото той изобилства от такива. Той е носител на наградата на националния конкурс по народно пеене, носител на наградата на фолклорния конкурс Северняшки слави, възпитаник на музикално училище в град Русе. Представям ви най-добрият ми приятел Александър Пламенов Стефанов. Той ще ви изпее песента Девойко Марихуа.
Изпит по логика в университета. Професор пита. На борда на самолет има 500 тухли. Една тухла изпадна от самолета. Колко тухли са останали? Лесно е, 499, казал студент. Браво! Следващ въпрос. Как да сложиш слон в хладилник в 3 стъпки? Отваряш хладилника, второ слагаш слона, трето затваряш хладилника. Браво! Как да сложиш елен в хладилник в 4 стъпки? Първо отваряш хладилник, второ вариш слона, трето слагаш елена, четвърто затваряш хладилник. Браво! Отново казва професора. Следващ въпрос. Цар Лъв има рожден ден. Всички животни са дошли на рождения ден, освен едно. Кое е то? Елена! То още е в хладилника, отговорил студента. Браво! Следващ въпрос. Може ли бабичка да премине през блато с крокодили? Може. Крокодилите са на рождения ден на лъва. Браво, казал професора. И последен въпрос. Бабата премина през пустото блато, ама все пак умряла. От какво? Замислил се студента. Потънала е. Не. На нея падна тухлата от първия въпрос. На поправка. Сега моята логика изисква да предположа, че на сцената ще се появят едни хора, които са фенове на теорията, че живота изисква движение. А тези хора обичат да се движат и да го правят със стил в ритъм. Представям ви клуб по български народни танци Чановете, които ще изпълнят 3 хора. Защо 3 ли? Когато едно нещо се случи един път, то не би трябвало да се повтори. Но повтори ли се, определено трябва да има 3.